тук няма никакви рептили или земноводни. И всички бозайници са докарани на това място от хората. Последно тук е валяло преди 2 милиона години, а в същото време това е място, което съхранява 80% от водния запас на цялата Земя. Вие сте със Светни ме, а в днешното видео ще се пренесем на най-студеното и мистериозно място на планетата. През последния век човечеството проучва повърхността на континента доста добре. Но на всички ни е ясно, че обикновено най-интересните неща са скрити дълбоко под повърхността. След като учени надникват под ледената покривка на Антарктика, учудни остават не само обикновените хора като нас, но и цялото научно съсловие. Какво се крие под тези огромни пластове лед? Дълго време учените вярват, че под огромното количество лед няма нищо интересно. Най-много няколко джобове с подледникови подпочвени води. Очакванията на учените през 90-те години са многократно надхвърлени. Оказва се, че под леда на Антарктика има цяло езеро, което всъщност било доста голямо. Размерите му са 15 000 квадратни километра, което е един път и половина размерите на остров Кипър, а дълбочината на водния резервуар е 1200 метра. Това е само 442 метра по-малко от най-дълбокото езеро познато до момента – Байкал. Тъй като това езеро било открито близо до руската станция Восток, било кръстено именно на нея. Това огромно езеро е скрито под дебел 3623 метров слой лед. Точно поради този факт, учените не очаквали да открият дори минимален признак на живот. Особено поради факта, че температурата близо до езерото пада до минус 89 градуса по Целзий. На това място слънчевите лъчи не могат да проникнат никога до повърхността на езерото. Като допълнение, концентрацията на азот и кислород са в 50 пъти по-високи в сравнение с обикновените сладководни езера и само ограничен брой организми, живеещи на планетата, биха могли да оцелеят на подобни условия. Въпреки това обаче учените откриват живот при тези екстремни условия. При това откриват нещо, което до сега не са виждали. Откриват нов вид бактерия, която кръщават W123-10. ДНК-то на този организъм е с 86% идентичен с всеки друг организъм на планетата. Причината е, че езерото е изолирано от останала част от света за милиони години. Затова бактерията се развива отделно от всички останали организми на планетата. Учени след това откриват следи на още около 3500 други живи организми в езерото. Това число е доста дискутирано в научни среди, но е достатъчно само факта, че съществуват въобще различни форми на живот, води учените до много важна хипотеза. Тъй като подобни на това езеро има и на Марс, и Луната на Юпитер Европа, е много вероятно да има такива форми на живот и на тези места. Между другото, Восток далеч не е единственото подземно езеро. Вилинс и Елсворт са още две огромни подземни езера на Антарктика. Според Джон Приско, професор в университета в Монтана, общата бройка на подземни езера може да бъде около 400 броя. Не всички кухини обаче под леда на Антарктика са пълни с вода. Едно такова подобно място е локализирано под глетчера Мари Бъртланд, който в същото време е най-дълбоката точка на планетата. 2540 метра под морското равнище. Подобни открития са направени с помощта на сензори, сканиращи релефа на континента в двете посоки. И както се оказва в последствие, ледът е разпределен много неравномерно. Този на изток е по-дебел от 40 до 48 км, в сравнение с този на запад с 19 до 35 км. Това се дължи на факта, че под леда на изток се намира огромно гробище на останките от суперконтинента Гондвана. Или масивни скални ядра от континенти, които са оцелели стотици милиони години на разрушителната тектонска активност на Земята. Има поне три такива кратони в източна Антарктика. Един от тях много наподобява на скалите в Австралия, втория на тези в Индия, а третия на океанското дъно. Навярно тези фрагменти са се сблъскали заедно преди 1 милиард години, като се е заформил суперконтинента Родиния. Или може би преди 500 000 години, когато Гондвана се е появила. Във всеки случай кратоните са част от континента, заформили се след сблъсъка на Гондвана преди 160 милиона години. Учените не ограничават техните проучвания само на повърхността. Решават да пробият дупка, за да проучат тайните на Антарктика по-отстойно. Екипа използва специална 60 см широка бургия с гореща вода. Използвайки това устройство, след 63 часа на постоянна работа, учените успяват да достигнат до 2152 метра. Тогава измерват налягането на водата и температурата на водата. И благодарение на тези измервания могат да установят
кога за последно леда на Антарктика е изчезнал и съответно кога би могло това да се случи отново. Планувано е да се пробият още няколко дупки за допълнителни измервания. Интересното е, че дупки се появяват в Антарктика, които не са направени от хора. Само преди няколко години новините за огромна дупка с размери 9583 квадратни километра се появява като че ли от нищото. Учените не са виждали толкова огромна дупка от 1970 година. Затова не успяват веднага да установят точната причина за появата й. Наричат я Wormwood. Не след дълго обаче успяват да установят причината и тя се оказва циклон. През септември 2017 година поток от студен и топъл въздух се сблъскват на Южния полюс, което води до образуването на вихри със скорост на вятъра от бруталните 117 км в час. Такава мощна турбуленция образува огромни вълни с височина от 16 метра, които от своя страна избутват огромно количество лед и по този начин се образува голяма дупка. В допълнение силни ветрове донасят топла вода до студеното Лазаревско море, в което са ледените масиви. В резултат на това леда започва да се топи, което допринася за образуването на огромната дупка, достигаща в последствие размери от 95829 квадратни километра. Торги Мартин, метеоролог от центъра Хелмхолт за океански изследвания в Кил, Германия, вярва, че броят на циклоните, които причиняват подобни дупки, само ще се увеличава в бъдеще. В същото време климатичните промени, на които сме свидетели, ще забавят много повторното замръзване на разтопения вече лед, като по този начин топенето на леда на Антарктика като цяло ще се ускори. От друга страна има учени, които казват, че ни трябва да се безпокоим. Формирането на подобни дупки насърчава по-добра циркулация между океана и атмосферата. А за животните на континента, като пингвини и тюлени, например, това отваря нови източници на храна. В същото време не се отрича, че огромните мащаби на дупките се отразяват и на циркулацията на океаните, което може да доведе до промени в климата глобално. Затова учениците продължат да наблюдават от високо и да се опитат да контролират състоянието на континента. Едно такова наблюдение случило се през 2019 година вдъхва надежда в изследователите. Те забелязват планинно-подобна структура, която разделя източната от западната Антарктика. Тази линия предпазва най-големия глечер в Антарктика, наречен Рос, от топлата вода. Съответно, пази и големи парчета лед да се разпръснат в океана. Ако не е тази разделителна линия, подземните води на субледника ще се увеличат с 20%, което на своя страна ще доведе до повишаването на морското равнище с, забележете, 11,6 метра. Това обаче не означава непременно, че сме в безопасност. Точно до самия глечер се намира една огромна дупка, която причинява интензивно топене на глечера през летните месеци. Така че пълното стопляне на Антарктика е само въпрос на време. Въпреки че Антарктика е толкова далеч от нас, бъдещето на човечеството зависи изцяло от този континент. Това все пак са 80% от глобалния воден запас. И ако те отидат в океана, дори градове, които са най-отдалечени от Антарктика, ще бъдат под вода. Надявам се видеото да ви е допаднало, ако е така, не забравяйте да му ударите едно харесване. Абонирайте се с камбанка за още подобни видеоклипове, които те първа ни предстоят. Сега ще видите предишните ни видеа, хвърлете им по едно око, заслужават си.